Я загубя. Тук е генератор за ток. Като руски генератор за ток. Втората наби. Виж като замажи първата, какво става. Примерно. Той има някаква бабунка там. Върни го от татъка! Дръпни му копчето, е! О, той да свободна! Той се включи да свободна! Минах ли бе си тръни, а? Ти за сега най-дивия клип. То се изключи само, бе. Айде, сега той животно трябва да го вадим и... Де се прави, бе? Се и вика, бе. Обаче, Иванчо, бягай малко по-настрани, да ни падне иш върху тебе, че ижа ще оцели, ама ти надале. Дал съм го снимал, като се изправи тъй. Абе, аз снимах, бе, не знам. Аз гледах повече да избягам. Абе, той аз... Уле. Не, много газ му даде. Вучо! Мини от татъка, бе! Сети се. Ага. Голяма машина. Айде с тия толкова, прибираме се.